не знае за световната му спортна слава. Вестник Зора, тогава имаше също Вестник Зора, излиза статия, че в Франция се е появил един силен българин, нарек Людан Колов. И само след, може би, 2-3 седмици идва писмо от Франция. Жив съм, здрав съм, имам състояние, кажете с какво мога да ви помогна. Аз бях малка тогава, на 5 години, но помня. Целият Балкан като че ли беше слязал. Каруци, коне, магарета, народ, пълно площадчето с хора. Всеки искаше да го види, всеки искаше да го пипне и да му се порадва. Прибра се дядо Дончо, отива при баба Яна най-напред. Тя горката, слисана, от радост и мъка, приплетена с радост. Не могат и двамата помнеги да се наплачат и да се нарадват. До смъртта си през 40-та година Дан Колов живее между България и Франция. Там е неговата любима, рускинята Соня. Някой лекар му казал, ако искаш да бъдеш силен борец, не дей създава семейство. Между другото, той си имаше една приятелка във Франция, Соня. Как е живеел в Франция с нея, вече подробности не зная, но много са се обичали, защото когато умря дядо Дончо, ние получихме писмо от Соня баща. И така, със смъртта на Дан Колов се губят и дирите към неговата любима Соня. А в родния му седник от най-великия български борец остава една занемарена къща-музей. И много спомени. Какво съм чувал от моя дядо, нейния баща? Ами вика, той беше толкова як, примерно седнем да ядем нещо, чупим си орехи така. Той вика, а Дан Колов е така ги чупеше. Е така с двата пръста ги чупеше. Напълни оборска кола с оборски тон, той влиза под каруцата и се спеше, че иска да я надигне. На гърба си? На гърба. С гърба си пробваше силите и надига каруцата. Ще го помня. Какво стана с наследството на Дан Колов? Когато умря Дан Колов, умря с 50 лева в джоба си. Нямаше никакви пари. Той всичко, каквото печелише, тук в България, го раздаваше. На бедни, на просеци. У дома винаги имаше сутрин, като станем, опашка от просеци, от сакати, от кути хора. Търсят и просят на усилия. И дядо Дончо излиза и им раздава всичко, което имаше. Накрая даже помня, обръща си жоба да видят, че няма повече. В Америка, като го разбрали, че е много силен и добър, искали да му вземат подданството, да го направят американец, но той отказва. Казвал, аз само името си мога да дам, но подданството никога, аз българин се остава. И действително до края на живота си той си остана българин. Наистина легендарен борец и голям човек, голям българин е бил Дан Колов. Сега ще разговарям с един младеж, у когото останало нещо от старата сила и смелостта на балканеца. Той опроверга основният принцип в нашето общество, принципа да си безучастен, да сме ни чули, ни видели, да би мирно седело, не би чудо видяло. През лятото той спаси от удавяне край Созопол от 2 момичета от Кърджали. През седмица стана почетен гражданин на Ловеч и получи почетен знак